Здравейте, аз съм Лорда БГ. Вие сте с мен за втория клип от моята поредица на оцеляване за Minecraft Tekit. Извинете, може и на миналия епизод малко да съм приказвал малко тихо, но имах проблем с микрофона. Погрижих се да го оправя. Сега е по-добре. Надявам се. После ще видим. Така. Какво щеше да правим от миналия път? Мисля, че... Извинете, изчакайте малко. Така. Мисля, че трябваше да направиме... Да опечем ето тези пържоли и да направиме айрон кирка. Да. Вижте каква добра памет им. Така, гадното е, че вали. Сетих се за Майнкрафт, защото и при мен заваля. И затова казах, чакайте да заснема на моите верни фенове още един епизод. Така, да тръгваме в мината. Пак има лак. Женерейтва са нов свят. Чай да натисне това да намадразни. И така, да видим какво ще намериме. Я ги асфирите. От тях стават за какво да стават? Стават за инструменти. Примерно за кирки, мечове, лопати и тем подобни айтеми. Мен ме кефят лично на блокчета. Само че нямам толкова много. Това е вече кога стана по-богат. Надявам се тук някъде да има диаманти, защото без диаманти Tekit не може да се играе. Те са едни от най-важните айтеми за Tekit-а. Те трябват за всичко. Така, да видим сега тази така наречена минка, както казва един мой приятел. Да видим какво има в нея. Извинете, само да си наглася микрофона. Така, надявам се, че така слушате по-добре. Ягия, cool. Но точно сега ли решиха да излезне? Объркан свят. Само в какъв свят играем? Пак, поне намерихме нещо. Понякога съм копал хиляди блокчета надолу. Поне имаме храна. Няма да умрем от глад. Така. Надо да намерим добри айтеми за въглищата. Примерно малко Iron Gold. Няма да е зле. То голда го предпочита много. Ето. Вижте. Какви кирки правят. Бас хващам, че е произведена в Китай Майнкрафт. Така. Сега какво друго остава да направим? Да разучиме остатъка от тази мина. На пръв поглед ми изглежда хубаво, да ви кажа. Интересно ми е какво има в тая дупка. И да. Загубих интерес. Изведнъж. Когато мои приятели гледаха клипа, казват, че много приказвам, но... Не знам, приказлив съм си. Такъв съм си. Просто съм такъв. Това да се направи. Чакайте малко, че мишката не баца. Тук има ли нещо? Не е нищо. Много мразя мините, в които няма нищо. Но там скибах един айрон и съм длъжен да го изкопая. След това ще видим на къде ще тръгнем. В принцип под езерата и под реките има мини на зомбита. Но... Да, всъщност е задължително да има мини на зомбита под реките. Сега да видим тук какви айтеми ще намерим. Надявам се нещо хубаво. Аз съм оптимист. Така, също миналия епизод много дълъг беше и много трудно го качих в YouTube, затова смятам този да е малко по-малък. Нагласих таймера да ми съобщи края на епизода малко по-рано. И затова
очаквайте този епизод и следващите епизоди да са по-кратки. Миналия епизод го качвах 1 час, защото, представете ли си, беше станал 2 гигабайта. Аз не обичам дългите, защото и паметта на компютъра е ограничена. Ще ме извините за малко, но тези слушалки просто ме изнервят. Миналият епизод беше станал доста тих, отново се извинявам за това. Но бях си... Извинете пак слушалките. Но слушалките нещо се бяха повредили. Съответно аз ги оправих и намерих още cool. Да намираш cool е cool. Доста cool. Повече няма да си изгарям дърветата. Извинете, че този микрофон ме изнервя. Направо съм го набутал в моята уста. Надявам се моите клипчета да ви харесват. Приемам всякакви съвети в коментарите. Надявам се да са положителни, най-вече. Очаквам много от тези клипчета, защото след време може би ще се наложи да си вземам охлаждаща подложка, защото имам много голям лак. И с тази охлаждащата подложка, извинете, не с по-охлаждащата подложка, може би ще си взема, събирам средства за нови слушалки, с които звукът ще е по-качествен. Защото тези, както видяхте на първи епизод, няма почти никакъв говор. И сега се чудя дали да не го изтрия, защото... Но ще видим. Пишете ми мнението дали да го трия в коментарите, ако обичате. Да спрем тъпата вода. Много ме дразня да ходя по вода. Нещо мишката се не баца. Да обацаме набързо. Така. Да пуснем кирчицата. Си изкопаем айрона. И тази мина вече не стана нищо в нея, за което искрено съжалявам, но какъв е живота? This is a life for a brighter future. Изникна ми копър пред очите. Ще трябва да проверя по-подробно. Хубаво, мина. Нищо не изкарах от нея, все пак доста въглища. Колко? 39, напълно достатъчни. Надявам се. Вече няма да си харча малкото дърва, които им е мързал да ги бера. Така че... До тук добре. Сега това цялата мина. Много малка, бе. Добре. Щом това е мината, аз смятам да тръгвам към на друга посока. Тази вода искрено ме изнервя. Така, имам повече пръст, отколкото кабелстон. Извинете, но генерействата се света има много голям лаг, защото този епизод реших да го снимам на повече фрапсове, на повече FPS-та, за да е с по-голямо качество, но май повече няма да го правя. Защото не е удобно. Просто не е. Сигурно и вие виждате лага, който имам. Така че мисля да намаля фрапсовете, на които снимам. Но за това вижте какъв лак само. Разболях се от лак. Да запушим това тук.
И да тръгнем. Чакайте да видим какви ресурси изкопахме. Изкопахме 5 айрон и 7 копър, също и 6 емералда. Извинете, емералда, сафира. Така, нека покопаем малко. Извинете, че развалих симетрията. Хайде. Извинете, пак почнах да прикарам тихо. Поне искам този клип да е достатъчно добър. Не искам да е като предишния 2-2. Сигурно сте усилили до тук колоните или да сте ги усилили, нищо да не сте чули. Извинете за това. Това е тин. Той ще ми служи за батериите, които... Да. Той служи за електрическите айтеми, също и за батериите най-вече се използва. Всъщност мисля, че е само за батериите. Но да се застраховам, като кажа електричеството. Така... Още айрон. Чувам мина на зомбите. Вие чувате ли? Може би и вие чувате. Не знам, не съм сигурен в това, но чух голяма силна мина на зомбите. Решен съм да я намеря. Между другото трябва да отбележа. Тихо малко. Може се наложи да усиля саунда. Гледайте. Крола на мишката, както винаги имам проблем. Крола на мишката спря да работи. Изчакайте малко да чуя откъде идва звука. Звука. От някъде идва звук. Но откъде? Ще разберем сега. Тръгваме надолу. Извинете, пак трябва да оправя микрофона. Малко неприятен звук, ако го чувате. Но за мен е изключително гаден. Мът над табелките. Видим откъде идва този звук на минута. Май го загубих. Но нищо, ще продължа да копая. Очаквам. Имам големи очаквания. Надявам се намеря мина на зомбита. И пък и да не намеря поне малко диаманти. Няма да ми се отразят зле. Така, надявам се. Силата на звука ви е добра. В момента не мога да го тествам. Но след това, ако се наложи, ще направя корекции. Защото аз все пак още съм новак. Нямам опит с звукозаписващите програми. Затова може би качеството не е много добро, но това е. Усещам, че таймерът ми... Извинете. Моя таймер започва да звъни. Дали ще намеря мината, ще забогатея ли с диаманти, това ще разберете в моя следващ епизод. Но за тогава, да. Всичко това ще разберете за моя следващ епизод. Благодаря ви, че ме гледахте. И пак напомням, ако ви е кефя, абонирайте се за мен.